Защо е важно да имаме духовен живот? И какво за нас е духовният живот? Това е въпрос, който е занимавал много философии през вековете. За какво ни е духовният живот? И аз самата съм мислила много дълго за това. И споделям едно така мое, не откритие, но едно мое осъзнаване, именно, че духовният живот ни трябва, защото ние не сме тялото, а сме душа. Душа, която има нужда да изразява себе си. Да, свързани сме с материалното. Ние сме и в материално тяло, но не бива да мислим, че сме само това. Много често хората, когато имат големи трудности, се обръщат към духовното. И тогава откриват духовното, откриват молитвата, откриват медитацията, откриват това, че има душа и че има Бог. За съжаление, когато на човек му е трудно, той е малко като принуден да има духовен живот, просто защото се чувства изхвърлен от материалния. Това го казвам и от личен опит. Аз самата се свързах с една духовна школа случайно, в кавички, разбира се, няма случайни неща. Но точно когато за мен беше много труден период от живота ми, си спомням как всичките ми имоти бяха прибирани съвсем така в кратки периоди от време от частните съдебни изпълнители. Това става преди доста години, нали? Това отмина, но си спомням как тогава непрекъснато носеха вкъщи някакви съобщения и казваха: взимаме ви този апартамент, взимаме ви този магазин, взимаме ви това, взимаме ви онова. И всъщност в този тежък период аз изведнъж придобих усещането и връзката с душата си. Много е странно, защото тези думи взимаме ви това и взимаме ви онова, изведнъж мен се появи тази... То е като мисъл, не знам, прозрение някакво. И аз тогава си казах: вие душата ми не може да вземете. И всъщност си давам сметка, че тогава това беше като че ли началото на моя по-активен духовен живот. И тогава, както казах, уж случайно, попаднах на тази школа на мастер Чоа Кок Суи, която се занимава с пранично енергийно лечение, защото имах нужда енергията ми да се освежи и аз да се почувствам по-спокойна, защото е доста травмиращо, нали, да си изпаднал от матрицата. И затова мисля, че духовният живот ни трябва на първо място и после той подрежда материалния. Разбира се, тези неща съм ги научила от мой учител. Това, което ви разказвам, са мои осъзнавания, но аз, когато се включих в школата на мастер Чоа Кок Суи, слушах много беседи, лекции, ежедневни обучения на учителя Ясен Николов. И това така ми помогна през духа, през силата на духа, да мога да се справя с незгодите на материалното. Постепенно да се стабилизирам и сега вече, след повече от 10 години, мога да кажа, че съм постигнала някакъв баланс между духовното и материалното. Но духовното е задължителното и важното. Споделям с вас това и едва сега ще ви се представя. Казвам се Мария Иванова и съм преподавател по прана енергийно лечение първо ниво към Прана България и Ясен Николов. Освен това съм холистичен съветник, работя с деца също и техните семейства. И искам да ви кажа, че ако имате нужда от духовна подкрепа, от енергийна, моля, пишете, търсете.
Ако се чувствате стресирани, в безизходица, депресирани, не чакайте. Спасението винаги може да бъде така налично за всеки от нас и то се намира в духовната сфера. Не го виждаме, но когато започнем да го търсим и да използваме молитвата, медитацията, пречистването на аурата, той невидимо, но ще подобри живота ни, ще се чувствате по-добре и наистина материалното ще започне да се подрежда. Желая ви да бъдете много, много щастливи.